Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Веселин Василев повдига една много интересна тема за развитието на кариерата на Макс Верстапен, за това, че в някои от отговорите на ваши въпроси съм споменал за това, че той няма спечелена титла в малките формули и как в крайна сметка да очакваме, че той ще има успех и ще успее да се пребори в големия двубой с Луис Хамилтън. Много интересни спорове има по този въпрос и по какъв начин изобщо беше разкрит таланта на Макс и той беше така високо оценен от всички, при положение, че не е спечелил нищо в Формула 2, Формула 3. Значи, истината е, че Макс беше забелязан от всички, които следят младите таланти в автомобилния спорт, още в годините в картинга. Реално Макс има само един сезон, в който той се състезаваше с автомобили от типа Формула 2, Формула Флорида и така нататък. Смисъл, една единствена година, това беше 2014 година, в която той беше във Формула 3 и остана трети. Като пред него беше Естебан Окон, който стана шампион, и Том Блонквист, сина на Стик Блонквист, който пък направи кариера после в Формула Е. Макс обаче беше забелязан още като дете, още 2006 година, до 2013 година той беше в картинга едно изключително явление. Само в Белгия, в Холандия спечели 12-13 титли на страните. Да, те са особени първенства, нали? Няма тая продължителност, какъвто един сезон в Формула 3 или в Формула 2, но изключително добри резултати, страхотна скорост, страхотен усет към техниката демонстрираше Макс. И аз изпомням семейство Върбицаливи, които тогава още участваха и в картинг състезанията, после Формула БМВ. И в крайна сметка те са ми разказвали за това как целият моторен спорт в Европа следеше развитието на Макс, защото той беше изключителен талант. Страхотна скорост, победи, победи, победи и много инциденти в същото време. Нали? То е едно особено развитие на цялата кариера, но Макс беше действително феноменално добре представен пилот. После направи реално само 47 състезания с болиди в малките формули и 2015 година директно влезе в Торо Росо. Като още тогава, примерно, той е имал оферта и от Тото Волф да влезе в групата пилоти на Мерцедес. Така че Макс е забелязан и така цялото му развитие като състезател още от 2006 до 2013 година. Смятайте, във всичките тези сезони той печели титла след титла, два пъти, три пъти европейски шампион, световен шампион по картинг, два пъти втори в световните шампионати по картинг. Просто много ярко изразен талант сега. Много хора казват, че талантът се дължи повече на майка му, отколкото на баща му, но нали, в крайна сметка това е присъщо за неговото развитие като състезател. Страхотна скорост, страхотен усет и естествено това прави впечатление. В някаква степен Хамилтън също е забелязан още в годините в картинга. Знаете, че аз имам една снимка, си спомням Прин Чарлз още, когато Льюис е съвсем малък. Да, вече е подкрепен от Макларан, но той не е подкрепен от Макларан и от Рон Денис. Единствено просто защото е отишъл при него и по някакъв начин се е представил добре. Просто те са следили много-много отдавна, много преди тази среща дори, представянето му и са били наясно с това, че той притежава изключителен талант. По същия начин стоят нещата и с Макс. Сега, как тази година вече в голямата битка, когато всичко има значение, психическа устойчивост, начин на мислене, подготовка за всяко едно състезание, или това, когато се бори за световната титла, всички тези елементи са от ключово значение. Как това ще така бъде по един или по друг начин демонстрирано от Макс, предстои да видим, защото сезонът е много дълъг, ще има много-много падове и пикове в представянето и на него, и на Льюис. Видяхме, че Льюис прави грешки, така че нещата са много, много интересни. Той е много млад, но вече с също много голям опит в Формула 1, а и в тези всички малки серии.
Аз си спомням един мой разговор с него, в който го попитах дали в някакъв момент изобщо му е минало през ума да се занимава с нещо друго, да не е посветен на 100% на автомобилния спорт, на картинг спорта преди това. Той каза, не, абсолютно, аз никога не съм си мислил за нищо друго на този свят, освен за това да карам, да ставам по-бърз, по-добре работя с екипа и всичко останало. Така че, дали е дошъл момента да успее, тази година ще стане ясно. Разбира се, много зависи от това как Мерцедес и как Red Bull ще представят автомобилите си в всяко едно състезание до края на шампионата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.